за потребителски акаунти, потребители и такива работи. Не, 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 по-скоро хората, които проектират такива системи. Мисля, почти всяка, как да кажа, веб услуга или някакъв софтуер, който се предлага, нали, сайт има менажиране на потребители. Тук в SiteGround сигурно имате регистриране на потребители, хората, които си отварят сметки си. Да, акаунт система. Добре. Така, сега да се включим. Тук там трябва да отида. Добре. Така, сега да видим как ще се настроим. Идеално. Нещо показа ли се на екрана? Може би трябва да загрее ли? Тръгнали? Да не би проблема да е в моят телевизор. Добре, сега ще ви запозная с работата на един колега. Той е австралиец, казва се Трой Хант. И той се занимава също с темата сигурност. И през последните години е седнал и е направил нещо като уеб услуга, която агрегира над 350 проби в различни системи. Сигурно си чували за тях. Бяха пробити системи като на Equifax, Yahoo, Adobe, PayPal, нали, и прочее. LinkedIn. Просто последните години ни остава някой, който да, нали, който да ни беше хакнат. И обикновено какво случва при такъв пробив? Източват се потребителските сметки, където стоят имена, електронни адреси и също хешове на пароли. Като имало и случаи, когато паролите не са били хеширани с случица. Да, имало уви такива случаи. Така, и той е направил не просто една база данни, а уеб услуга, която позволява да се правят заявки за определени пробиви, какво се е случило към тях. И също е агрегирал 501 милиона пароли, които са били източени при такива пробиви, като е поставил техните SHA-1 хашове в една голяма база данни, където вие може да си правите заявки, да видите дадена парола, дали е била някъде използвана и след това източена през някои от тези проби. Сега, защо това е важно? Така, NIST е американския еквивалент на BDC. Тоест, това е една организация, която издава различни опътвания и съвети как да си пазим по-добре данните, потребителските сметки, ако се запазват пароли, по какъв начин да бъдат запазвани, че окей, добре е да се хешират с SOC, нали, какви различни варианти има за това. Също и за нов тип пробиви, примерно дали и до каква степен можем да разчитаме на SMS верификацията, доколко е уязвима и така. Та те препоръчват, когато регистрирате нов потребител, не само да проверявате дали паролата на потребителя
нали, не е по-малка от 6 символа или 8 символа, да съдържа там странни знаци, цифри и комбинации. Но също предлагат да се проверява дали тази парола вече не е била извадена от някои от тези проби в системите. Защото, моля, да, вече да е компрометирана. Защото обикновено, когато се правят атаки тип сканиране за дадена парола, се разчита именно на речници с подобни пароли. И много често, понеже хората, които не ползват менеджери за пароли, те предпочитат да си, доказано е, нали, тези хора предпочитат да си преизползват паролите. Аз също, нали, за някои от сайтовете си преизползвам паролите, което не е добре. Това означава, че ако на някой потребител му хакнат даден акаунт, може да се предположи с някакво ниво невероятно, че той използва същата парола и в други сайтове. Така. И въпросният господин, той е създал една много приятна веб услуга. Така, тя е доста елементарна. Така. Просто изпращате една GET заявка към въпроса на крайна точка, но не със самата парола, нали, това не е добра идея. Заявката очаква да получи паролата в SHA-1 формата. Сума. Така. И сега тук съм въвел една приемна парола. Това е често потребяваната парола от 1 до 8. Така. Така, оказа се, че... Моля? 2 милиона от тези 500 милиона, нали, са такива пароли. Така, примерно друга, каква моя парола да е? Да. Да, вижда се, че пасвърд се употребява още повече. Така. Услугата е доста узичива, което означава, че теоретично, когато регистрирате потребител във вашата система, може просто да направите една GET заявка с SHA-1 сумата на въпросната парола. И ако ви върне, че тази парола вече е била засечена някъде, може да покажете warning на потребителя. Особено ако се окаже, че ако това е някаква интернет система, където държите сметки на ваши служители или прочие, нали, тогава добре да се даде някакъв по-така ясен warning за на човека. Така. Тук искам... Моля? Да. Да, това също е резонно, защото, нали, минава през публичния интернет. Да. Добре, но се... Да. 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 Да, тук в случая разчитаме на това, че човек е коректен. Да. Но... Да. Да. Аз когато съм чел това, което той разказва, значи тези пароли всъщност са базирани на изтекли информации, където наистина е било стигнато до паролата в прав текст. Да. Тоест... Да, ние ни казваме, че не е окей
Да. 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 А, това го има, да. Можеш да си го изтеглиш. Ще го има. А, той също е направил, така само да покажа. Каква парола викаш? Да, да, да. Да, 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 като на, на български, да, да. Да, да. Това е била паролата на българската. Добре, значи това се казва, че е тръщна парола. Така. Сега искам да ви покажа още нещо и... Оп. Не, не сме го интегрирали никъде. Нещо си... Така, към това, въпросното API също има възможност да се изтегли информация за различни проби. Примерно, може тук да пишем за домейн adobe.com. Така. Да, и тук примерно връща информация, че какво примерно се случило в Adobe 2013 година, октомври, 153 милиона сметки са били пробити. Те, така, които съдържа или какво си. А, за тях няма публична информация. Мисъл, това изисква да има някакъв дисклоужър. Да, така. Добре, надявам се с това кратко представяне да съм накарал да се замислите за това, ако си пазите паролите, да си ги, не само си ги хиширате, но и да си ги хиширате с някаква случица. И също да се използва при по-сензитивни операции втори фактор. Тоест, нали, да не влизаш само с парола, и примерно можеш с... Да. Решението. Човек е глупав. Аз, например, да ползвам. Човек, ако е глупав, той ще има и други проблеми. Това, това ще няма да му. Ти толкова информация всеки ден побърщаш, че просто... Да. Жълта бележчица и на монитора. Да. Да. Няма скала, една лапа, къде беше. Мега проблем, да. Да. Може да улес... Значи едно улеснение човек да си ползва Password Manager. Един приятел си ги пише в един стриктивен файл. Може би идеята, за която обществото не е оздравяване, да спрат да се ползват пароли. Има хиляди други механизми, които ти позволяват да се идентифицират по един или друг начин. Сигнал са едно, дори е един. Аз сега ще направя всички работещи пароли са винаги на български и все нещо. Например, видях джуги с синьо яки. Достатъчно дълги и на български. Това дали ти е секюр една парола от гледна точка на брут форса, ни те предпазва от това, че ти утре ще вкараш тази парола. Надявам се, че реши ти на български си толкова популярни. И че те преизползваш. Утре ще за... И почвам да се чудам сега, че ми споряхи беше в нашата парола. Да. Сега, тук има един фундаментален проблем. Той се стои в това, че в момента, когато ние си създаваме потребителска сметка някъде и си въвеждаме имейл адрес и парола, ние не знаем колко добре се пази въпросната парола в въпросния вебсайт. Тоест,
дали е хеширана, дали е хеширана с SSL, дали или дали просто така е сложена в някаква SQL таблица. Това, което аз се опитвам да прокарам, но сега има някаква чуваемост там в съответната работна група е, да се направи разширение към полето input password в HTML. Като там да се добави един аргумент, който да позволява сайтовете, които го поддържат тази по-напреднала функция, когато човек си въведе парола, тя да се хешира вътре в самия браузер и да се преди това да се смеси с SSL. Така че това, което се праща вътре към самия уебсайт, вече да не е самата парола, а е нейно производно. По този начин човек е сигурен, че една от парола никога няма да излезе в самия браузер. Тук... Ще седи само при него. Да, де-факто паролата ти, когато я въвеждаш в браузера, най-добрият вариант е тя да си остава в браузера и самата парола да не се праща на уебсайта, а само нейни производни. Да. Солта ще се връща обратно, мисъл, когато се... Аз казваме, че за да се логна сега по твой начин, който ти предлагаш, аз трябва да спратя на тези солта, която аз силно се може да хишираш по същия начин. Да. Е, това е ли смисъл? Да, смисъл, че може да вземеш солта на всяка това. Ти пак пращаш ключови елемент, към който да водиш на да, и първоначално да го стиснеш, как да разбираш солта. Има лойка, във всеки браузър индивидуално по някакъв механизъм криптира паролата по точно специфичен начин и ти правиш само криптираната част. Тоест всеки път ти правиш криптираната част, да. А от това означава, че този юзър мога по само или браузър. Добре, варианта, ако всеки потребител си има уникална SSL... Пак трябва да я пратиш. Ти трябва да сайта тя ти я прати на тези логин. Да, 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 именно. Тя, в този случай може да се генерира сол, която, мисъл, ако винаги връщаш сол, независимо дали потребителът съществува или не. Но там вече има възможност за тайминг атака. Да. Да. Проблема с JavaScript е, че той пак се вижда от... Ти да. Да, то... Но идеята да не се вижда от самия сайт. Да. Има един друг по... има един друг протокол, който се казва Secure Remote Password. Дори аз съм писал една библиотека за него преди време. При него се прави следното. Значи човек, когато се въведе парола, от самата парола се генерира нещо като едно число долу, което се казва верификатор. Този верификатор се пази на сървъра. Когато човек иска да влезе отново в система, след като е запазен този верификатор, сървъра връща едни две големи числа. Това прече малко на обмяната тип Diff и Hellman, при което от паролата отново се генерира едно число, което верификатор на сървъра проверява и ти връща после отговор дали сървъра е това, което той претендира, защото ако има съществува риска ти да си подаваш паролата на сървър, който де-факто не е сървър, където ти се регистрирал. Но сега обаче на този метод е, че не може да се направи с просто една заявка. Нужни са, мисля, че бяха две или три заявки, за да може да стигне до крайния отговор.
Преди време също четах и едно изказване, че верификация тип с SMS не е достатъчно надежда. Не знам дали имате някакъв, ако който е по-запознат, може да. Добре. Мариан знае, но в момента не има. Да. Да. Добре. И аз знам, че е достатъчно надежда на този етап. А ти мислиш, че е достатъчно надежда? Да. Ако някой ми скара тук в България техниката, аз занимавам и двама човека. Те няма да занимават да. Сега за Димитър, няма да трябва да го правим. Ето е въпросът за трудно достижимо. Да. Доста познание, доста харал, когато говориш за гледника. Така е. Трябва да ми познание, доста познание. Има готови трудове, има готов скрипт. Само трябва да се регистрираш на същата клетка, където е телефон. Артур, на своя се регистрираш, къде ти? Не знам къде е, това е също починено с това сега. Аз мога да знаете, че сте блокирането, аз мога да си пусна как е рефрейчето ти, даже само сега кери остане. Знам, че тя много има сигурност. Колко човека се познаваш, че го направя? Е, това се продава, смисъл, 300 долара, някаква за шум. Не, познавам доста добра, да е ти добра сега, ако ми кажа как се върши. Да. Да. Да.